Много ми е драго и съм много щастлив, че пред камерата на FanFolk TV и на сцената на Пирин Фолк, по-скоро в Летния театър, 20 години по-късно, казвам здравей и добре дошла от дома на Емилия. Здравейте на всички мои колеги, на всички, които ни гледат, всички, които са вътре в Летния театър. Ами, какво да кажа, аз имам уникални спомени тук в Сандански. Тук може би да кажа, че публиката най-вече ме оцени с това, което съм представила. Хубави песни на Красимир Христов, хубави песни на Светослав Лобушки, който си от този край, запознаваме от много години. Нека да припомним и на нашите зрители, 2003-та бе годината, в която ти взе наградата на публиката. Да, това като млад изпълнител, това е много важно за един изпълнител, който те първа тръгва. Хората не го познават и няма доверие все още в себе си. Много е важно за самочувствието, много е важно за самата личност, хората да го оценят и да го видят не само външно, но и вътрешно, и да оценят таланта. И да, тази сцена ми е дала много всъщност и сега идвам с една така носталгия. Обстановката е супер, така че искрено се надявам енергията, която в момента е, да се запази до края и публиката да се радва на всичко, което съм подготвила. Подготвила съм най-хубавите си песни да изпея тази вечер в един така уникален микс. И смея да твърдя, че когато майка ми чу този микс, се разплака и каза наистина: заслужава тази сцена, тези песни сега, които ще изпея.